С пари от бюджета и други източници на финансиране са извършени редица ремонти в общината. Изпълнението на капиталовите разходи включва обновени улици в разград за 83 000 лева, основен ремонт на покрива на сградата на художествена галерия професор Илия Петров, на кместото в село Островче и на здравната служба в село Липник за 23 000 лева. След като беше реновиран за 20 000 лева, заработиша дравана на улица Василевски. Извършен е и основен ремонт на пътя Манастирско разград Островче до граница на общините Разград и Лозница, като там са вложени 170 000 лева. Също толкова средства са отишли и за ремонта на пътя Разград Киченица. Изградена е улична водопроводна мрежа и канализация по улици в разград и селата Дянково и Недоклан за 31 000 лева, като основната част от дейностите продължават и през тази година. Вложените средства в изграждане на детски спортни и фитнес площадки са 36 000 лева, а за достъпна среда алейно осветление, вертикална планировка. и водо Доплътен тротуар около спортна зала Бритус 178 000 лева. Направени са пешеходни алеи в нов гробищен парк Разград за 30 000 лева. Вече има и система за видеонаблюдение за 13 000 лева в някои райони на Разград. Предстои докладните записки да бъдат обсъдени на комисиите в Общинския съвет, преди да бъдат гласувани на заседанието на местния парламент на 29 юни.